Здравейте на всички! За тези, които не ме познават, аз съм Стевзон и в днешното видео ще ви покажа моите покупки от Shein. Ако ви харесват този тип видеа, останете с мен и нека да започнем! И да ви кажа честно, толкова ми става странно да снимам на български, защото да приказваш на испански 24/7 малко е по-различно и на български изведнъж малко ми е по-така трудно, така че извинявам се, ако тук на някои думи ми е по-трудно и така нататък. Но да, както ви казах вчера по моя инстаграм, днес ще ви покажа моите покупки от Shein. Направих една поръчка от Shein. Брат ми също си купи, но няма да показвам неговите работи, защото това са неговите работи. И той си купи сега за есенната работа, така че ще го оставя тук набързо на снимките там, които си го купи той. Но няма да му покажа, ще се покажа моите работи. Така. Сега преди малко снимах видео за испански канал и сега започнах на български. Така че ако виждате някакви отворени пакети, това е, защото снимах преди за испански канал и после ще го редактирам на програмата. Също програмата, която ще използвам, ще е нова, така че ще бъдат нови неща, нови присъпвки. Така, нека да започнем. Това, което се поръчах са тези поставки за чаша. Когато пия са нещата с лед, докато още е по-горещо, после за топлите неща. И идва с тези три форми. Едната на кило и другото на един друг плод и на питание. Ще оставя на български. После си купих тази не поставка, да си чиста четките, когато снимам видео за грим, и ако искам да използвам същата четка, но за друг цвят и това нещо, чиста е тук и е по-бързо. И после тук отзади имам, за да се чиста с сапуна, с това нещо, което много ми хареса, защото аз си поръчах. Друго нещо, което пак е като за шуби. Говоря да го видите. Той като контейнерче. Но аз не видях, че тази продукта има отзади също нещо, но по-хубаво да имам две. И да ви кажа честно, когато изправям... аз имам мръсни четки дреборя, така че ще го изправям и ще ви го кажа. И ако не съм последвали в моя инстаграм, в моя фейсбук и в моя тикток, ще се радвам да ме последвате там, защото там ще ви споделям повечето неща за продуктите, които използвам. И дали съм доволна, дали не, дали вършат работа, също за продуктите на бебета и така че другото нещо, което си купих е тази гримна, този тип златна. Точно имитира златното. После си купих този тип пръстен, аз не го казвам, за телефона. Слага се тук отзади на кълъфа на телефона. Навън се счупил. Аз бях доволна от едни други. Така че сега май намоля с само този тип. Така че по инстаграм ще ви покажа повече за тях. Другото нещо са тези обици. Когато ги видях в Shein, си казах, трябва да си ги купя, защото ми харесаха и сега повече ми допадат този тип обици да нося. И така, защото аз
си направих едно посещение на обици на работа, защото просто имаше обици, които си бях купила от Алиекспрес, но просто те ми правиха повече рани тук на ухото, много повече ме сърбеше. И си казах, като няма да ги използвам и бяха и супер манички, и си казах не. И заради това ги изчистих и викам, сега ще си купа това, което ми харесват на мен. Другото нещо, което си купих е за една поставка за да се слага съпънение в верото и гъбата за кухнята. Така че и тук после са водата или злато. Така че добре измислено е. И да ви кажа честно, тези неща ще ме вършат. После купих тези две шноли, защото аз имам шноли, но са от много години. И просто вече започва да се чупат. И заради това ще пробвам тези и със сигурност може да правя по-голямо, защото от време на време носа и шноли. Другото нещо, което се поръчах, са тези сега да го сме на български, тези гащи от Алиекспрес за бремени. Аз се поръчах по-големия номер, защото като не знам дали корема ми ще бъде по-голям, по-малък и така нататък, се казах, купам с това. Дори после, след като рода, ще ги използвам. И така. Вече ще ви кажа в моя инстаграм дали ми стават номерата и така нататък. Защото сега докато ми рода, докато ми сала няколко килограма, няма да си поръчам дрехи от шини и това нещо, защото искам да си бъда в моя си размер, който си бях преди години, който си го харесвам. И заради това си казах, докато не слага по време, няма да си поръчвам неща. Сега си поръчах тези неща, защото не са от чужда. После си поръчах тези са правени на какао. Ще оставя тук как е на български. Ми идва на испанска, отколкото на българска. Това е когато се правим кафе и когато има пяно отгоре. Или какао с мляко. Също като поставки. С канелата може да се сложи или самото какао. Така че заради това ще го използвам. И сега както идва и по студените месеци. Това е тези неща. Другото нещо, което си поръчах е този кръг за световете, който ще го използвам повече, когато правя видеа за грим, за това нещо. И когато, нали, преди да започна да снимам видеото, ще направя на една тетрадка. Например, ще правя днеска с червени сенки. Ами, червеният цвет, после може да използваме розовия и другите, така че ще ви го оставим на испански, точно от испанска на български, как се превежда. После се поръчах една пила, който идва 4 функции, 4 ще изложа, които са най-различни, да, 4 са, бяла, по този начин изглежда, така че също така може да се носи в дамската чанта, в несесери, това нещо е перфектно. После отново се поръчах този пръстен за телефон и да видим дали няма да също. После се поръчах тези приятини, извинявам се, но тези лепенки. Видях го от една испанска ютубър, която следвам от много години
И сега ще го купа, защото със сигурност ще му намеря някаква... ще влезе в употреба по-точно и да се, че ми е трудно на бъдеще. После си купих тази чешка на марката Шила, което е за... не за коректора, за фонотен, но със сигурност аз ще използвам и за друго. Освен за фонотен, за контур, това нещо. Но да ви кажа честно, исках да пробвам една чашка от тях, защото със сигурност мога да се поръчам грим от Шила и ще пробвам и тяхните продукти, това нещо. Така че да. Следващото нещо, което е... Следващото нещо, което си поръчах е този кълъв, но този кълъв идва с този... Не знам дали е синидир, но къде се поставя и можеш да го носиш през кръста. Така че ще видим дали ще ми стържи, малко ме е страх, да ви кажа честно. Но не знам дали съм го казала, но на продукти ще оставя тук снимки и неща на. После поръчах това перде, което е 1 метър на 1,30 м. И както ви казах, в Инстаграм ще ви покажа както седи самото нещо. Следващото нещо, което си поръчах, е тази възглавница от Shein. И да ви кажа честно, аз мислех, че е по-малко, че е по-голям. Но, като вече е малко по-малко, ще влезе в употреба, защото сега, когато съм бременна, да, използвам една възглавница за време, през нощта. Но през деня, когато съм на леглото, това нещо, искам да имам някаква друга възглавница, която лежа да ми е тук по-удобно или на кръста, заради това. Но после за декорация това нещо. Следващото нещо, което се поръчах е тип чорап, така да го наречем. Това ще го използва големия ми син, като започне да върви и да ползва. Най-вече заради пазарно, защото така няма да си измърсява самите колени. Следващото нещо, което ще ви покажа, са тези лигавници 100% памук и ще го използва големия ми син, защото когато му дам млякото, пюрето или на обяд, със сигурност много повече, защото аз бях купила от Примарка и ни лигавници, но те са повече и след като не гумини, като пластични, така да ви кажа, и не ми хареса чак толкова, но те са 100% памук и са много меки. Следващото нещо, което ще ви покажа, е тази поставка за количката, за да мога да слагам тук телефона или може да се използва за много неща, за количка, за колело, за всичко. Така че като излизаме навънка или когато снимам някакво видео или това нещо, също ще го използвам тази поставка. После, другото нещо, което поръчах, е тази пръчка, което е за варене на косми от самата вана. Защото на мен много ми пада косата и понякога се запушва. И като не може да се стигне, нали, с една нормална клечка или с нещо друго, с тази пръчка достига повече. Така че, когато изпробвам, ще ви кажа как върши работа. Следващото нещо е тази този контейнер, така да го кажа, за четките. Когато ги почиста това нещо и да изсъхват по-бързо, може да го сложите на там,
където си сушите дрехите или до прозореца, или в банята и може да се го закачите. Тип кошничка, така го кажа, докато му дадете на български самата дума, ще ви тази зор. Но да, заради това си го купя, защото нямам и като вместо да го слагам на хабри и това нещо, ми хареса малко повече този тип кошничка. Следващото нещо, което се поръчах е линка в, както можете да видите, с връзката. Така че сега трябва да се смена протектора на самата камера отзади, защото сега в момента е по друг начин и трябва да сложа нормалния протектор. Така че заради това. А следващото нещо, което ще ви покажа е тази купичка, точно не е купичка, това е за банята и тук със сигурност ще слагам или моите неща за грижа за кожата или за малките, ще намеря някакъв начин, но да, това е повечето за банята, за да бъде малко повече организирана и не чак толкова разхвърлена. Сега, докато се сетих, аз направих поръчката, ми се струва, че на 30 или 31 август и ми дойде вчера, на 15 септември. Така че минимум 15-16 дена на мен, толкова ми трябваше да чакам тази поръчка, така че съм доволна. Защото някой каза, че 2 месеца и нататък. Аз преди време бях поръчала и ни бодята на мен и на майка ми, но така и ни дойдоха. Така че сега този път тази поръчка ми дойде, защото имах този застрел да ни дойде това нещо, но дойде и съм много доволна и много добре пакетирана дойде. Дойде в един голям кашон, защото поръчката на брат ми е моите неща и просто трябваше в кашон да дойде. И самата почта ми го донесе до вкъщи. А следващото нещо, което се поръчах е тази шапка. И да ви кажа честно, сега не знам какво ми стана на мене, но сега за лятото не ще готовно за есената. Ще искам повече да нося този тип шапки и неща. Така, защото видях едни аутфити в Pinterest за инспирация и видях няколко аутфита, които бяха с шапка. И ми става интересно дали на мен ще ми върши. Дали ще ми изглежда добре. Така че предито съм ви го показала. Да, го показах. Сега следващото нещо, което ще ви покажа е това боди, което се съмнявам дали ще ми бъде голямо, дали не. Защото сега в момента, както съм бременна, качих няколко килограма. И после докато сваля тези килограми, докато стигна до килограмите, които искам аз, просто не знаех. И се върчах малко по-голям номер, но ще видим дали ще ми върши работа сега. Защото го гледам, че малко така, не знам дали ще ми бъде по-голямо или не, но ще го видим. Но сега с корема ми се случва, че ще ми бъде добре. Следващото нещо, което поръчах е този контейнер, това го нарича, или тази поставка за мивката, да не отиват всичките мърсоти вътре в самата трава, а да отиват тук. Заради това, като самият чините това нещо, после се поръчах 4 пинцети с различни форми, като може да видите. И да, се случва, че едно е нещо или две е нещо. Така че ще оставя тук снимка, както сте видели, и долу в описанието ще оставя линк към самите продукти. Ако ви харесва нещо и искате да се го поръчате, да отидете там. Пък тук в Испания имат испанските ютубери, някои имат отстъпка от Shein, така че аз използвам тяхния купон.
И да ви кажа честно, за самата още повече. Следващото нещо, което ще ви покажа е точно са два комплекта за бебето. Но един комплект не ми харесва чак толкова както други, защото един е с къса ръка, другия е с дълга ръка и така. Този първи комплект е с тази шапка. После ти идва с този легавник. После ти идва с тези ръкавички. И това боди, което е късо. Така че ще видим как ще го направим, защото аз, както ще раждам есента, малко ми се струва, че това боди с късния ръкав. Ще видим дали. Но ако нещо ще го оставя за спомен, да си го имам. Но да кажа честно, един комплект ми хареса много повече. Сега, следващия комплект е пак с тази шапка. Със сигурност ще използвам този комплект за изписването на бебето. После ти идва с тази кърпичка, който големия ми син обича да използва този тип кърпички. Това нещо, когато спи или когато иде, обича нещо да мъчка. Така че със сигурност и другото беби и то ще го използва. Следващото нещо пак е този тип лигавник, който е много хубаво. И следващото нещо са тези хем ти идват ръкавичка за ръчичките и за картоната, което е много по-добре. Така че ти идват два вида ръкавички. С тези панталонки и бодито, което е с дълъг ръкав, което много ми харесва. Така че този комплект, ви казвам, много повече ме харесва. Ще видим дали ще мога да го използвам този комплект, защото ако бебето е малко по-голямо, ще може да се използва. И така. Така че ако ви е харесало това видео, дайте лайк, абонирайте се за моя канал и не забравяйте да правите това, което ви прави истински щастливи. Ще се видим в следващото видео, а тогава не забравяйте да правите това, което ви прави истински щастливи. Чао!